оба ден, господине, топло време, нали? Да, господине, бихте ли желали да седнете? Благодаря ви. А дали бихме могли да получим нещо разхладително? Това време... Не ви разбирам. Това време... Не ви разбирам. Това време... Не, господине, сега всички почиват. На след малко всичко ще се оживи. В малките крапчета това е време да запуска. Време за сплетни, време за вечеря, а след това всички идват тука, за да се повеселят. Ла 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 ла, да да да. Това, всичко това харесва ли ви? Всичко това харесва ли ви, господине? Всичко това харесва ли ви? На мене не зная, не зная, но мечтая. Thank you.
Ukrainie. На мене падна честа, да ви предам намерення то, і целтана посещення то, на господин Аубер. А те сам... театър, за да ги видим!